когато Коледа носи името на вашето дете. Представете си тази вълшебна сутрин, вашето малко съкровище разопакова подаръци, а вътре отлучава персонализирано бяло, хукава възглавничка, уютен халат или мека пижама с немазото име. Всеки от тези подаръци е създаден с грижа и обич, за да направи празника го незабравим и специален. С нашите уникални персонализирани продукти, детето ви не само получава подарък, то получава усещането, че този празник е създаден сам за него. Името му върху бялцето, с което се излушва, върху халатчето, което го пръща след толкова баня. Всичко сякаш шепне: ти си специален и обичан. Подарете истинска коледна магия и направете празника незабравим с голямо разнообразие на персонализирани продукти от БГ Дрежки. Всеки персонализиран подарък е спомен, който остава за цял живот. Създайте своите незабравими моменти с нас и подарете на вашето дете най-личния и топъл подарък на света. Поръчайте сега от bgdrежки.com.